Да. Тя е луда. Ами казвате, че на мене съм луда. Така ли? Не. Няма да дадеш. Искам още ядене и аз. Няма да ядеш. Еми добре, аз пък ще говоря с хората. Какво става, другачета? Здравейте. Аз съм професорчето! А тя е министърчето, което малко може би ми се сърди, защото не искам да кача в видео, обаче това не е въпрос. Ти си циганка! Ти си... пръцкала! И... Може да няма да направя виж. Направи ли? Значи, така. Добре, сега искам да си говоря нормално и сериозно с хората. Айде малко спри се. Добре, така ще сама си я. Така, значи, Марина, що си взема дъската? не ми се прави интересно. И си циганка. Значи, искам да ви кажа нещо, което е супер. Къде е дъската за рязане? Е, там е. Исках да ви кажа, че е много интересно това, което нали искам да ви го кажа. Става въпрос за една чиния. Тази чиния претърпя една пластична операция, защото имаше израстване върху нея. Но бях на пръвта и порцеланово чинийке, защото тази чиния, тя беше моят най-добър приятел. И тази чиния беше съвсем млада, Аз ям как беше. на 3 години. Защо плача ли? Защото тя беше в душата ми, ето тук. Аз винаги съм я обичал. Още от когато я купихме. Добре, учениче. Тя израсна. Вече не падаше и не се въргаляше по пода. А седеше културно и прилично на масата. Офрония смъртно се разрева. Седеше на масата и ме гледаше с тези големи и красиви сини очи, в които се напувах русалки. Но не се притеснявайте за мен, хора. Аз съм силна и ще оцелея въпреки това, защото Лора, чинията на моите мечти, беше убита с хладнокръвно оръжие. Нож пробода нейното сърце. И тя в последните си мигове на живот каза: обичам те. Но това, което аз искам да ви кажа, е, че тази история не е да разбирате ме. Ще помня тази чиния винаги. А сега довиждане. Аз винаги ще ви обичам, чинии мои.